Да. Представям ви Биляна Савова, тя е арт-директор на списание Ева, подчертавам Ева. Собственик и креативен директор на Plan to be Creative Studio, подчертавам Plan to be, инициатор на движение Тебе си мога сам. Мога сам, подчертавам в това движение. И защо ги подчертавам? Защото тези думички характеризират тази лична жената, твореца и човека в едно. Освен това, Биляна Сава казва себе си. Има диагноза множествена склероза на 49 години. Майка съм на 2 дъщери. Вижте ги. Че се отсягам, това са дъщерите. Не оцелявам, живея. А как се случва това и каква е скоростта на живота? Сега ще ми разкажеш тя. Благодаря много. Много интересно представяне. Благодаря ти много. Още в самото начало ще ви се извиня, че може би по-често ще поглеждам това, което съм написала. Може би накрая ще разберете защо. Винаги съм смятала, че едно от най-важните неща, когато застанеш и говориш пред хора, е да бъдеш честен, да бъдеш... важни са доверието, важни са и желанието наистина да споделиш това, което си изпитал сам и което имаш като опит. Аз съм тук, защото ме поканихте, а приех, защото всъщност най-смелото нещо, което правя от няколко години и смислено, е да споделям. И не просто да разказвам моята история, а разказвайки я, се опитвам да давам сили на тези, които я искат, които искат тази сила, помагам заедно да направим първата крачка. Обаче, когато приех преди 1 месец да участвам на този форум, изобщо не подозирах какво ще се случи междувременно. И още по-малко пък изобщо не подозирах, че самото ми участие ще бъде поставено под въпрос. Малко по-късно ще разберете защо. Тук съм. Това е важното в момента и щом съм тук, ще бъда искрена и истинска максимално. Аз не съм професионалист в това отношение да говоря пред хора. Не си изкарвам хляба с това. Както разбрахте, правя съвсем различни неща. Аз говоря само тогава, когато имам да кажа нещо и когато виждам смисъл от това, което ще кажа. Дори този смисъл първоначално да е само за мен. Да, така. Днес ще ви разкажа за скоростта на моя живот през последните 4 седмици. Истината е, че живеем в много объркани времена. Интересни са. Губим се, крием се в черупките си или влизаме в балоните си на комфорт, които всъщност съзнателно градим, за да оцеляваме в тях. Но истината не е, че това не ни помага. Изобщо. Нито живеем смислено, нито оцеляваме по този начин. Това ни ограничава, прави ни страхливи, прави ни безчувствени и болни. Аз не искам да бъда такава, не искам и да съм обградена с такива хора. И чисто егоистично погледнато го правя заради себе си. Защото разбрах, че този всъщност здравословен егоизъм помага не само на мен, а и на хората, които са около мен. Защото има поне 2 същества, които седат тук и са изключително щастливи от факта, че аз се променям в този дух и в този смисъл. Около тях има още хора, които също са щастливи, че заедно се променяме. Около тях има още хора, които също са щастливи и така до безкрайност. Но темата днес всъщност е животът и скоростта, с която минаваме през него. Всъщност всеки ден темата е животът. Събуждаме се сутрин и това е новото начало. Слънцето си тръгва вечер, идва тъмнината и покоя. Раждаш се и умираш. Това е живота. И скоростта не се измерва с времето, в което си съществувал на този свят.
Скоростта всъщност се измерва с други неща. Великият Айнщайн стига до заключението, че нормалният ни опит в живота, като колело на хамстер, е абсолютна илюзия. Въртим се все по-бързо и по-бързо, устремени на някъде, опитвайки се да стигнем до някъде. А междувременно, под повърхността на това колело, всъщност е другото измерение. Там, където миналото, настоящето и бъдещето се събират. Той нарича това място дълбокото време. И няма къде да стигнем, всъщност въртейки се само колелото. Айнщайн нарича това състояние на дълбокото време просто да бъдеш. И той е споделил, че когато го преживява, изпитва свещена благост. Да излизаш от колелото и да влизаш в това състояние не е трудно, но със сигурност ти носи огромни дози от тази благост. Сигурно ви се е случило да четете дебела и супер интересна книга, която изчитате на един дъх. И то толкова бързо, че след това съжалявате, че тя е свършила, че не помните детайли от нея. А случвало ли се да искате да промените дизайна на тази книга? Да направите друга корица, да смените шрифта, да го направите по-голям почетим, да минавате по-спокойно през страниците, да добавите илюстрации или пък да си представите, че историята е филмирана, представете си актьорите, които играят в нея, а да подчертавате в книгите. Аз го правя почти непрекъснато. Самата аз искам да променям дизайна на повечето с книгите. И съм го правила с някои от тях. Но сега всъщност фокуса, който искам да направим, е върху моята книга. Не съм написала такава и няма сигурно да напиша, но знам как изглежда книгата на моя живот. Помислете си за вашите книги. Как си ги представяте? Тънки, дебели, с дебели корици, цветни страници, илюстрации, без илюстрации, снимки. Аз съм графичен дизайнер и съм правила много книги. Сигурно ще продължавам да правя такива. Там обаче се работи с един текст, който е плод на нечии въображение, нечии изследвания. Там се съобразяваш с желанието, с мнението на издателите, на автора. Понякога критериите ни не съвпадат. А да не говорим, че много често ги правим и много бързо, защото сроковете ни притискат. Обаче за моята книга, не само като графичен дизайнер, нещата стоят по съвсем различен начин. Не знам текста и няма как. Обичам да чета текста преди да правя оформлението на някоя книга. Да не говорим, че имам условно разделение в книгата глави, които обозначават времеви периоди в живота ми. Имам такива, които мога да опиша само с няколко изречения. Имам много празни пространства. И това не са празните пространства на нищо правене или самовглъбяване. Това всъщност са празните пространства на препускането. На правенето на неща, които изобщо не помня в момента. Минала съм с такава скорост, която ми е размазвала абсолютно всичко. Размазвала ми хората, случките, природата, отношенията. По същия начин, по който се размазва всичко, когато се движиш в кола с много висока скорост. И когато караш кола с много висока скорост, единственото, което усещаш, то даже не го и виждаш, само го усещаш, че трябва да си концентриран и да не поглеждаш изобщо страни, за да оцелееш. И това ви го споделям от собствен опит, защото както живеех тогава, така и шофирах. Карала съм с 280 км в час, но бягала съм се с други като мен по магистралите, съвършено непознати хора. Сама в колата, сама зад волана. Даже изобщо нямаш време да погледнеш километража, толкова бързо се случва всичко. Обаче да се движиш с такава скорост е безотговорно. Не само към себе си, а и към другите. Защото ако се размажеш на магистралата, много често ще си причина за смърти на други хора.
Но тази глава от моята книга, този участък от моят път, се нарича "Живот на скорост". И тази тема би била подходяща за форум, който се нарича "Свободата да избереш да се убиеш". Буквално и метафорично. Защото начини има много. И всички те до един са свързани с високата скорост. И така и в живота. И сигурно няма да умре никой в буквалния смисъл на думата, но със сигурност ще има пренебрегване, липса на внимание, недостатъчно време, изпускане на моменти, погледи, усещания и болести. Много болести. Но този форум, който ни е събрал днес, който ме покани, се нарича "Свободата да бъдеш". И моят опит показва, че да бъдеш не означава да забравиш кой си, къде си, какво искаш. Да бъдеш означава да си осъзнат, да бъдеш тук и сега, просто да бъдеш. В този смисъл отново благодаря и на Айнщайн, благодаря и на Буда и на моя учител Гоенка, защото в последните 3 години те ме посветиха в гениалната медитативна практика випасана, която 5000 години преди Айнщайн е показала истината за 3 думи – просто да бъдеш. След този кратък увод минаваме към една от главите на моите книги, която е глава във всяка една книга, тя е "Раждане". Всяка една книга започва така. Аз съм се родила преди 49 години и всъщност тогава е започнало писането на тази глава. Но към нея ще добавя сега неща, които се ми случиха по-късно. И не само. В моята книга ще има още глави, които ще се казват "Раждане" със сигурност. Или пък "Ново начало". Навярно малко от вас са присъствали на раждане или са наблюдавали като страничен наблюдател. От А до Я. Аз го направих, защото макар че да съм родила 2 деца и да съм участвала като главен герой в този процес, исках да го наблюдавам като мълчалив свидетел. Преди години помолих сестра ми, която беше на път да роди втория си син, да ме допусне до този човешки акт. Благодаря, че ме разреши. И бях там. Да, раждането е болка. Знам го и от опит, видял го и тогава. Но ако се бориме срещу болката, ще си причиним още болка и ще попречим на процеса. Снимах по време на това раждане. И в момента, в който малкото човече тръгна да се появява, ръцете ми трепереха и едва поддържах тежкия апарат. Моментът е изключителен и тези секунди са част от точно дълбокото време, за което говоря Айнщайн. Истинска магия. Усещането, че си там, че си ти, че присъстваш с цялата си същност. А големият урок, който дава този акт, е, че можем да се открием дори когато е много болезнен. В самото раждане има един момент, в който спираш да се съпротивляваш, отваряш се и се оставяш на мощната вълна, която довършва този процес. Всички ние се раждаме открити. Раждаме се уникални и крехки като снежинки. Неповторими. Всички, без изключение. Но после порастваме и започваме да се покриваме, да се впишем в нормите на обществото, на семейството, правилата на общността, в каноните на религиите. Покриваме се пласт по пласт, за да се скрием и за да не ни нараняват. Крием емоции, крием автентичност, с отговорности към всичко останало, но не и към нас самите. И живеем така години, потискайки всичко това. Чувстваме се неудобно, обаче оправдаваме нечии очаквания и забравяме кои сме. И това ни разболява. Това разболя и мен. Така се случва. Когато ти се случват трудни и болезнени неща, отново започваш да се съпротивляваш. Затваряш се. Обаче, ако останеш отворен, някак много по-лесно се решават ситуациите. Затова, когато в моя живот стана много трудно и много болезнено, аз избрах да се отворя. Да бъда любопитна, да сляза от колелото, да попитам болката защо идва. Защото тя винаги идва с някаква причина и винаги иска нещо да се роди. Всъщност така започва живота, така започва и промяната. Новото начало.
Така започва всъщност и осъзнаването на скоростта, с която минаваш през живота. Скоростта на живота е формулировка на тази среща, на това събитие, което ми хрумна спонтанно в мига, в който получих поканата да участвам днес. Буквално секунди след като Самуила ме попита как да отправи моето участие. И от този момент до сега не съм спряла да мисля върху този феномен, върху това абстрактно и абсолютно неразбираемо понятие за време, за скорост и за живот. Ние, въпреки че не го разбираме, то ни поглъща изцяло и сме изцяло в подчинение на това време и на тази скорост. Обаче точно в мига, в който дадах заглавието на темата, историята, която е в тази глава на книгата на моя живот, която сега ще ви разкажа, започна щуро и безкомпромисно да ми показва неща, които сега ще споделя с вас. Ще се отворя за болката. Ще я помоля да излезе. Ще я попитам защо идва. А вие ще бъдете свидетели на това. Дълбокото време, така се казва тази глава. Заглавието е измислено на 6 март. На този ден бях в болница с майка ми, която живееше последните си часове на този свят. Беше измислена след като бях с нея последните 2 седмици преди този 6 март. Виждах какво се случва. Осъзнава случващото се. 6 март беше нейният рожден ден. Тя навърши 71 години, почти без да го осъзнава. Основната й грижа в този момент беше свързана с няколко неща. Да се примири с унижението, което хората изпитват в тези моменти, когато са безпомощни и когато не могат да направят нищо сами. Да се опитва да диша и да издиша и не на последно място да комуникира видимо с хората, които очакваха. Тя комуникираше с другият свят. На 7 март вечерта тя пое последната си глътка въздух и отлетя. Видях цялата страшност на този момент и за моя радост осъзнах, че не е страшен. Този момент е магичен. Ще ви разкажа с риск да ви стане драматично за тези няколко минути. Защото тези няколко минути ме потопиха в дълбокото време. Те бяха толкова силно наситени с живот, че преобърнаха представите ми за време и скорост. След като направихме заедно с 2 санитарки обичайните неща, за да подготви майка ми за нощта, отидох да подсетя сестрата да не забрави да й даде средството за по-спокоен сън и се върнах до леглото й. Хванах ръката й и прошепнах в ухото: лека нощ, нека сега да поспим, а утре продължаваме. В този момент тя ме стисна за ръката толкова силно, колкото би ме стиснала, ако видеше, че тръгвам да падам от нещо високо. Или пък тя започваше да пада. Или пък защото отлиташе. Да, точно това се случваше. Тя отлиташе. Отвори очите си толкова широко, все едно искаше да възприема за този кратък миг картината на целия свят, който я обгражда, и да я запечата завинаги в съзнанието си. Пое много дълбоко и звучно въздух, все едно вдъх на целия космос. За части от секундата останахме така. Влязохме заедно в дълбокото време. Осъзнах важността на този момент. Осъзнах себе си в този момент. Осъзнах края на живота. Почувствах смъртта. И единственото, което й казах, беше: обичам те, моля те, прегърни татко от мен. След това въздухът, частичката космос, който тя беше вдъхнала, излезе и заедно с него видях с очите си как този дъх пое душата й, пое всичко, което беше тя, и го разтвори в пространството. Държах ръката и наблюдавах как тялото се сви. Да, сви се. Тя физически и видимо загуби себе си. Остана тялото и осъзнах преходността му. Оставих ръката, която все още ме стискаше силно. Това, което остана на леглото, беше нещо, което не ме изплаши. Това вече не беше моята майка. Дъхът и духът на тази жена отлетяха пред очите ми. Не изпитвах нищо към това, което остана.
През мен мина силна вълна, физически ми накара тялото ми да настръхне и отвън, и отвътре. Вълната тръгна от пръстите на краката и излезе през върха на главата. Веднага след това в мен настъпи най-голямото спокойствие, което съм изпитвала. Дойдоха медиците, аз се дръпнах настрани, включиха и машината за ЕКГ, сърцето продължаваше да работи. Отихна много бавно. Стоях и гледах. Излязох от стаята, излязох от сградата, върнах се в хотел, в който бях отседнала и зачаках. Телефонът звънна. Това, което ви спестих в началото на разказа за тази вечер е, че 2 часа преди това да се случи, ми се обадиха, за да ми каже, че най-добрият ми приятел, човекът, който винаги е бил до мен в последните 30 години от живота ми, човекът, който ми беше повече от брат, е получил сериозна сърдечна криза и в момента го оперират, за да се опитат да го спасат. Отговорих на обаждането. Отсреща хлипаше жена му, която ми съобщи, че го няма вече. И неговият дъх беше се разтворил в космоса. Затворих очи и заплаках. Много яко си представих майка ми, която го хваща за ръка и заедно отлитат. Заедно, дълбокото време. И всичко това се случи за някакви си 2-3 часа. Загубих жената, която ме роди и отгледа, и с която живях първите си съзнателни 20 години, и човека, който ми беше най-истинския приятел, с който бях следващите 30. Загубих човека, с който построихме къща за майка ми, с която тя живя последните си 4 години и даде душата си. Защо ви разказвам всичко това? Защото се отварям и защото искам болката да излезе. Защото искам да ви обърна внимание на другото най-важно нещо в този живот. И това е смъртта. И защото само нещо, което не се е родило, то не е стигнало до смъртта. Защото ако не се страхуваме от нея, бихме живели много по-добре. Защото ако наистина спрем да се страхуваме, че ще загубим някой или нещо, бихме били много по-свободни и по-щастливи. Защото за смъртта се мисли докато си жив. За да не живеем въпреки смъртта, а заради нея. Има един разговор в Махабхарата, великият санскритски епос, където има следният кратък диалог. Кое е най-чудното нещо на света? А отговорът е: най-чудното нещо на света е, че навсякъде